нов проект, една шкодичка с неработещо централно заключване на багажника. Ето този механизъм не се движи електрически. Ще видя какъв му е проблема. Чрез пробна лампа проверявам дали има сигнал на кабелите, които трябва да захранват моторчето. Такъв сигнал липсва. Но когато поставя зумерче, виждам, че такъв сигнал все пак идва. Чухте как изпищява, което ме навежда на мисълта, че някъде има слаба връзка, а от самия модул пристига сигнал. Следващата стъпка, която трябва да направя, е да проследя този кабел и някъде трябва да има междинна букса. Предполагам, че тук върви в колонката на вратата и ще е зад тази кора. Тук някъде трябва да има междинна букса, която да се включва към основната инсталация. Ето я буксата. Охо. Може би има и рибки някъде. Или жаби. Много добре се отразило на буксите тази вода, предполагам. Ето и откъде се е взела тази вода тук. Това всъщност не е вода, а е течността за измиването на задното стъкло. Ето тук тези две тръбички са се разсъединили в някакъв момент и когато са натискали копчето, за да измият задното стъкло, това помещение тук се е напълнило с вода и съответно буксите са наводнени и вероятно поизнили отвътре. Ето това е състоянието на буксите. Пиновете са позеленели яко, а това не трябва да е така. Даже ето единия кабел е изгнил и се скъса от кабелната обувка. Ето го. Ето това е състоянието на буксите отвътре. Пиновете са позеленели и имат лош контакт. Затова при зумерчето звънат, защото му е необходимо по-малко количество ток, за да сработи. Но пробната лампа веднага показва, че проводимостта е малка. Затова съветвам винаги пробите да се правят с пробна лампа, а не с мултицет. Нещо, което направих, е да съединя тръбичките отново и с херметични термошлалки с лепило свързах кабелите отново без букса. И сега идва момента на истината, да видим дали сработва. Ето. Лампата вече свети. Би трябвало всичко да е наред. Сега да видим. Ето, машинката се движи. Всичко работи както трябва. Но момчето, клиента си е купил друга бравичка, чисто нова машинка. Ето и кутийката, без да има нужда от тях. И това е масово. Много хора си купуват детайли, без да е проверена електрическата инсталация и така си дават парите на празно.